знаеш. Виж колко колони сме направили. Да, тато тук с мотор трудно ще минем, видиш? Този колко? Явно как ще бъде. Само на старо кощари, че няма скачвани. Тя че стира, това е нещо да, тук е паднало дърво, бе. Паднало нещо предал горе върху те ги е надзима надолу. Кой е бе? А? Пропаст е надолу. Ами не е много. Не е страшно, малко. Май да се добре. Не, напред има пътя на чай. Спри. Що караш кола? Явно има нещо. Чай, че не мога да го намерим. Ау. Не как се върти, бе, човек. Спри, ако трябва да тръпне назад, да мога да се намери. Мога да има някой камък нещо. Спри го, типа. Къде е отгоре? Го виж тук е. Да, той гледа, че надолу мога да ми хвърли малко. Абе! Тесен е пътя ли, бе? Какво стана? А? Тесен ли е? Какво е? Не, бе, има терена долу, бе. Трябва да се улъжа. Да долу да ти казвам на къде е или няма смисъл? Няма това да си използва. Аз говоря такова. Ванка, трябва да ни полир машината. Я снимай. Ето той пусна, снима си. Да. Чекай малко. Я, ево дръж. Това търво много кратко. Аз си образам. Спира ли те, какво? Не, плътката от такова надолу. Да идвам ли? Да, дай просто да.